19 март. Вечерта настъпва с онази особена синкава тишина, която изтрива очертанията на предметите в стаята и оставя само есенцията на техните сенки. Седя пред белия лист и усещам как времето пулсира в слепоочията ми. Не като хронологичен низ от минути, а като дълбоко океанско присъствие. Мисля си за ръката, за онова тихо "стой тук", което учителят изрече някога, а може би го изрича всяка сутрин в пространството между два удара на сърцето ми. Понякога трябва да чакаме. Тази мисъл, колкото и проста да изглежда, крие в себе си цялата тежест на битието и целия блясък на просветлението. Да чакаш там, където ти е казано, означава да се откажеш от илюзията за контрол, да смириш малкия, крещящ егоцентър, който винаги иска да бъде другаде, да прави нещо друго, да бъде някой. Чакането е най-висшата форма на послушание, защото в него няма действие, което да разсее ума, няма външен резултат, с който да се похвалим. Има само чистото присъствие на аза пред лицето на неизвестното. Спомням си метафората за детската градина, колко болезнено точна е тя в своята наивност. Децата, които се разпиляват. Учителката казва: "Чакайте тук, на тази пейка, под това дърво, аз ще се върна." И в този момент започва истинското изпитание на духа. Някои деца веднага забравят гласа й. Обзема ги тревожност, онова първично психоаналитично чувство за изоставеност, което ни кара да хукнем на посоки, само и само да не усещаме вакуума на липсата. Бягството е защитен механизъм срещу празнотата. Те хукват към сградата, към познатото, към вкъщи, мислейки си, че се спасяват, а всъщност се губят. Защото когато учителят се върне на уговореното място, него го няма там и детето го няма. Връзката е прекъсната, пространството помежду им се запълва с шум и хаос. Живота това разпиляване е навсякъде. Гледам хората около себе си. Те хукват да си живуркат. Каква странна и тъжна дума е това живуркане. Едно съществуване на повърхността, където вълните са плитки, а дъното е невидимо, защото никой не се осмелява да погледне надолу. Те правят пари, градят кариери, трупат вещи и, което е най-страшното, съвсем осъзнато трупат карми. Има една особена арогантност в съвременното съзнание. Да знаеш, че всяко действие има последствия и въпреки това да избираш мимолетното, сетивното, материалното. Те се движат бързо, защото скоростта им дава илюзията за смисъл. Ако спреш, ще трябва да се срещнеш със себе си. А тази среща е плашеща за онзи, който няма котва. Аз оставям тук, живея истината, макар и сама. Тази самота не е социална изолация, тя е онтологична тишина, тя е състояние, в което гласовете на света утихват, за да може да се чуе шепотът на вътрешния закон. Психоаналитично погледнато, това е момента на интеграция, в който детето в мен вече не се бои, че майката или учителят са изчезнали завинаги, само защото не са пред очите ми. Това е преходът от обективната зависимост към субективната вяра. Да стоиш на мястото, където ти е казано, е акт на огромно доверие към реалността. Това е признанието, че има един по-висш план, който не изисква моето тичане, а моето присъствие. Често се питам: какво е това да си закотвен в истината? Котвата е тежка, тя потъва дълбоко в тинята и пясъка, тя не се вижда от повърхността. Когато корабът е закотвен, той се люлее от вълните, но не се отдалечава. Така и с мен. Светът около мен може да е бушуващ, желанията могат да ме дърпат в различни посоки, но има едно ядро, една неподвижна точка в центъра на моя въртящ се свят, която остава непокътната. Истината не е доктрина, която рецитирам, нито етичен кодекс, който следвам от страх. Тя е състояние на прозрачност. Да не мърдаш от това означава да не позволяваш на лъжата, онази финна ежедневна лъжа, с която се самозалъгваме, че сме вечни или че сме по-важни от другите, да пробие защитната стена на душата. Живеем във време, което слави движението, прогреса, амбицията. Да стоиш и да чакаш се счита за пасивност, за загуба на време. Но в духовната икономика чакането е натрупване на светлина. Когато не изразходваме енергията си в безмислено тичане по хоризонталата на битието,
Тя започва да се изкачва по вертикалата. Това е трансформацията на желанието в молитва. Другите се разпиляват. Те се фрагментират в хиляди социални роли, в хиляди азове, които търсят одобрение. Аз се опитвам да се събера в едно. Едно име, един дъх, един поглед, отправен към невидимия център. Спомням си очите на учителя. Те не изискваха. Те само предлагаха една безкрайна възможност за покой. Бъди тук, каза ми той. И това тук не е географско понятие. То е територията на духа. Мога да бъда сред тълпата, мога да бъда в най-шумния град и пак да не мръдна от загръката му. Но сега, в този етап от пътя си, истината изисква от мен това осамотение. Тя изисква да пребивавам в нейната строгост и в нейната милост. Малко хора разбират, че свободата не е в това да отидеш навсякъде, а в това да имаш силата да останеш там, където е твоят извор. Понякога се усещам като онези дечица, които стоят мирно, докато слънцето бавно залязва над оградата на градината. Ръцете ми са прибрани, сърцето ми е тихо. Гледам как другите си тръгват, някои се смеят, други плачат, трети се борят за мястото в колоната. Те мислят, че аз съм забравена. Те мислят, че учителя няма да дойде за мен. Но аз знам нещо, което те са изгубили в шума на бягството си. Учителя никога не закъснява. Той само чака ние да сме готови да го видим. И ако аз се преместя, ако хукна да го търся в света, аз ще се размина с него. Защото той не е в света. Той е в точката на нашето съгласие. Има една особена меланхолия в това да живееш истината сам. Тя е като тънка нишка от сребро, която преминава през дните ми. Това не е тъгата на депресията, а по-скоро носталгията на душата по нейния небесен происход. Докато другите се опитват да запълнят тази носталгия с шум и преживявания, аз се оставям да диша в мен. Позволявам и да ме извайва. Психоанализата би казала, че аз обработвам своята липса, че отказвам да я маскирам с фетиши. Духовността би казала, че аз пазя свещения огън на очакването. И двете са верни. Да не мърдам от истината, това е моят обет. Дори когато тя боли, дори когато изглежда безплодна, в това неподвижно стоене се случва една тиха алхимия. Ловото на ежедневните грижи бавно се превръща в златото на осъзнатостта. Започвам да виждам свещеното в най-обикновените неща. В начина, по който светлината пада върху дървената маса, в ритъма на собственото си дишане, в мълчанието на старите книги. Всичко е молитва, ако си достатъчно неподвижен, за да го забележиш. Мислите ми се връщат към онези, които правят пари и карми. Не ги осъждам. Усещам само една тиха, дълбока скръб. Те са като хора, които строят къщи от карти по време на буря. Те влагат толкова много страст в нетрайното, че когато то неизбежно се разпадне, от тях не остава нищо. Тяхната идентичност е толкова свързана с външното движение, че спирането за тях би било равносилно на смърт. А за мен спирането е началото на истинския живот. Аз умирам за света, за да се родя за истината. Това е парадоксът на вярата. Губиш всичко, което си мислил, че имаш, за да намериш онова, което винаги си бил. Учителят ме оставя тук на този пост на тишината. Той знае къде съм. Това е най-голямата ми утеха. Не е нужно да викам, не е нужно да сигнализирам за присъствието си. Неговото знание за мен е моята екзистенциална сигурност. В детската градина на Вселената аз съм детето, което е разбрало, че любовта не е в преследването, а в присъствието. Аз стоя и чакам. И в това чакане аз вече съм намерена. Често когато нощта натежи, усещам как границите на тялото ми се размиват. Вече не съм просто жена, която пише в дневника си. Аз съм самото чакане. Аз съм котвата. Аз съм истината, която се опитва да се преживее през едно човешко сърце. И тогава разбирам, че да бъдеш сам е просто илюзия на егото. В истината няма разделение.
Там аз съм свързана с всички, които някога са чакали, с всички, които са останали верни на заръката, с всички светци и мъдреци, които са знаели, че пътят не води някъде, а води навътре. Другите ще продължат да хукват. Светът ще продължи да произвежда шум и карма. Но тук в този малък оазис на послушанието, времето е спряло. Има само вечното сега. Има само една задача – да не се поддавам на изкушението да бъда нормална, в кавички, според стандартите на разпиляването. Да остана закотвена, да бъда страж на собствената си душа. Когато учителят дойде, а той идва във всеки момент, в който аз съм напълно присъстваща, той ще ме намери точно там, където ме е оставял. Неразпиляна, цялостна, смирена. И в този миг на среща, целият труд на чакането, цялата болка на самотата ще се стопят като мъгла пред утринното слънце. Защото ще разбера, че чакането не е било подготовка за живота, а самият живот в неговата най-чиста, най-кристална форма. Затварям дневника. Светлината на лампата трепти, навън светът спи или се лута, но тук в сърцето на истината е тихо. Аз съм тук, аз не мърдам, аз съм това, което учителят е пожелал да бъда. Един спокоен пристан за неговата воля. И в тази вярност намирам своята най-голяма свобода.